Изборите идват местните. Гвоздея си, кажи какво ще видят зрителите. Зрителите ще видят Тодор Славков, внукът на Тодор Живков, който къде на шега, къде на сериозно решава да атакува кметския стол в София. Ще разберат дали през София има намерение да си върне държавата и ще научат нещо, което аз научих в разговора си с него. Той вече е бил кмет, каза сам, на какво, кога, трябва предстои да видим. Да сега. Видим. Да. Сега ще видим Тодор Славков в интервю за Таня Иванова. Нас червеното знаме родини, нас смещени уплаши смърта. Внук на Тодор Живков, син на Иван Славков и Людмила Живкова, брат на Жени Живкова, виден столичен бухем, а към днешна дата кандидат за кмет на София. Какви качества притежава Тодор Славков, за да иска да е кмет? Тодор Славков има толкова опит, той може да бъде кмет, министър-председател и президент едновременно. И така до края на света. Хората знаят ли го? Този имидж, който ми е създаден, не че няма много общо с мене или че съм си сменил приятелите или каквото и да е, но масата не ме познава със сигурност. Има и хора, които смятат, че сте издънката на рода Живкови. Прави ли се? Със сигурност не искам да се отъждествява фамилията с мене. Със сигурност съм черната овца, но не се прави. А добре ли ви е в кожата на черната овца публичния образ, който имат? Аз се чувствам добре във всяка кожа. Със сигурност знаете, че е имало период, в който Тодор Живков е бил кмет на София. Да, това е мисля края на 40-те години. Вървите ли по стъпките на дядо си? Аз също съм бил кмет, имам опит като кмет. Бил съм кмет на 11-ти отряд. Кой е 11-ти отряд? Явно не сте били никога в Централния Софийски затвор, затова не знаете кой е 11-ти отряд. Как се управлява 11-ти отряд? И сигурно като столицата, не знам, още на 28-ми ще се разберем. А дали ще ви е полезен онзи управленски опит? О, със сигурност. Защо? Това да управляваш малка група от хора, може би е също както да управляваш по-голяма група от хора. Малка червена звезда. Със сигурност внука на Тодор Живков не влиза в изборната надпревара за кметското място в София с нагласата, че е следващия градоначалник. Поне за сега не се вижда на този пост. Да разбирам, че през София ще си връщате държавата. Искате да си върнете сега към столицата? Сега съм реалист и знам, че на тези избори наша партия, включително аз, нямаме никакви шансове да стана кмет. На следващите избори ще имаме по-големи шансове, на по-следващи и още по-големи. Репетицията почва от Московска. От Московска почва репетицията. А покрай репетицията Тодор Славков си спомня и за близкото минало след управлението на дядо му Тодор Живков. Не му харесва София сега, не му харесва и че някой от емблемите на социалистическата столица ги няма и казва, че никога, ако е имал правото да решава той, не би бутнал мавзолея. Не мога да бутнеш нещо построено, каквото и да е. Немците все едно бутнаха това, което е построено от Хитлер. Или ние бутнахме двореца. За това говорим. За разлика от мавзолея, НДК остана. Да, много се надявах Евгений Бакърджиев да продължи с неговото творчество. А те общо взето целият период на Евгений Бакърджиев и управлението на Костов, те това правиха, те рушаха и крадяха. По усещането, като минете покрай НДК? Усещането пред НДК, да, не е нищо по-особено. Нещо като усещането през половината държава, като минавам, която е построена по времето на дядо ми. Репетицията за превземането на столицата минава и през музея на социалистическото изкуство. Там Тодор Славков се изправи лице в лице с миналото, което преобръща пътя на фамилията Живкови и белязва съдбата му. Мисля ли си някога какво би казала за тебе сега тя? Тя, ако имаше възможност да говори, сигурно с моят живот ще протекло по коренно различен начин. Нашето семейство е толкова сплотено все още от новите членове, които са в семейството и старите, както винаги е било. Така че съм сигурен, че щяхме да бъдем сплотени. И съдбата ще да е друга. Със сигурност. По-добра ли ще да е? Това никой не мога да каже. Аз по никакъв начин не мисля, че съдбата ми да е била лоша. Но различна сигурност. Различна сигурност. Липсва ти. Разбира се, въпреки че това, което съм преживял на 10 години, като съм загубил майка ми, е неописуемо. Това просто неописуемо, както при всяко друго дете. Какво би искал или притежаваш от Иван Славков? Никога не съм се опитал да се сравнявам с баща ми, защото е невъзможно.
приликите, които имаме, за мен са напълно достатъчни. Аз от най-рана детска възраст съм имал един герой, това е бил баща ми. Това, че му подражавам съзнателно или несъзнателно, е факт. Никога не ми е давал съвети в това буквалния смисъл. Прави това, стани еди къв си, държи се еди как си. Взаимоотношенията ни не са били приятелски. Става просто, че аз съм имал такъв респект към него. Никога не съм се държал като с равнопоставен. Сега дали би се радвал, че влизаш в... Да, със сигурност би се радвал. Аз една от причините изобщо да се занимавам с политика, това е, че участвам от партията, която той създава. Никога не бих участвал на избори от друга партия. Защо не има да е лошо да изберете точно? Защо? Всичко е събрано в тези две изречения. Каквото и да кажа повече, ще бъде абсурдно. Да се знае, че няма да е лошо. Да се знае, че няма да е лошо. Освен това, мраза да използвам клишета, които използват всички останали бъдещи настоящи политици, така че нека да останем с това обобщение. Когато крачим през полята, край спасилите жита. Има ли нещо от личен ти живот, което искаш да промениш? Нещо, което си учел като грешка? Нещо, ако сега на тия години се е случило, би реагирал по друг начин, не би го допуснал? Със сигурност има много грешки, не само в личния ми живот, и в обществения ми живот. Но със сигурност не бих искал да променя каквото и да е. Харесваш всичко, което си живял до момента? Разбира се, да, и не съжалявам за абсолютно нищо.